Здравейте, аз съм Супер 108 и ще продължи. Това е втория епизод от оцеляването. Въпреки че използваме нещо, то доста ще ни помогне, но ще използваме само за малко, за някои нещица. Е това Маквей Мастър. Ако сте като мен на Android и нещо такова, да имате Minecraft, може да си инсталирате безплатно от Google Play. Сега ще направя една къщичка. Както ви казах, както ви казах в форумите, ще направя къща, обаче времето ми за снимане, за съжаление, ще чаше. Сега вече ще си направим наистина къщичка. Няма е много голяма, някаква там, с която може прибиваваме, пък ако искате вие си я направите голяма. А може дори тук да направим поредицата, тъй като поредицата ще бъде само от една седмица. Наистина ще бъде една седмица. Края на с кралско време ще бъдем седмицата. Така да видим, мина вече един ден. Снимах единия ден, след това веднага стана нощ. И буквално спах на нея. Не язнех. И толкова има толкова снимаш. Това е втория ден вече, още 5 дни. И за тези 5 дни ще ви покажа как да си направите някакви хубави и полезни неща. Като обещавам вече да ги правя наистина сървал. Само за малко ползвах Маквей Мастъра. Някои от вас може би няма да сте гледат. Това и без това е за оцеляване клипа. О, я стига. Защо толкова след това е? Ще имам 2 крафтинга. Да. Тъй. Сега. Ще се направя една правила, че нищо много ме дразни. Аре, бък. Стана ли то с 15? Нищо много ме дразни как се купай. Бавно. Машин трябва повече дърво. Определено ще трябва повече дърво. Наблизо има доста дърво. Сега като такова като го обработим. Странното ми е как така като обработваш, ще остава още повече. Цял стак. С 20 дървета може да направиш цял стак. И нещо. Но ми е... Не. Само бъдното. Затворим с дупка сега, да взем да се претрепи, защото... Идеално. Добре, хайде. Дърво. Честно ви кажа, изобщо не знам как ще се получи къщата. Се надяваме, че стане хубава. Да се надяваме. Какво? Леле. Какво дърво съм?
дървета и ще ги такова, ще да кажа енчантваме. Ще ги обработим. Няма да ги енчантим. И още едно дръвче, да стана 30 точка. Вече обработваме. Между другото имам нов скин. Какво? С какво направих? Още толкова. Странно. Пак нещо се пъкна. Я да видим се. За какво се пъкна тебе? Да. Моя грешка, значи. Това от дървото просто. Това е различно от дървото. Моя е грешката. Ама, гледайте колко много дървета. Няма да ли. Така, една хубава къщичка. Ето къде ще ни входчето сега. Не бе. Така, къщата с нещо. Сигурно. Надявам се ли да стане хубава. Май се съмнявам. Ама кой знае, може да се окаже хубава. Почваме с другото дърво, което изобщо не ми харесва, изглежда много колодно, сякаш. Ама това е временна къща все пак. Ако са паните в пустиня, направете си къща от пясък. Пясъчен замък. Пък ще ти правите къща. Аз честно казано, но обичам да играя креатив. Аз така даже играя. Всъщност. Само малко. Аре бе, какво ти стана бе? И скокът. На лава! Ей! Ей! Скочихме! Прескачихме една къпче. Кеф. Почва да се мръква. Аз съм спрял чудовищата. За ко? Нямам идея. Аре бе. Нямам идея, що съм спрял чудовищата. Скоро дървата ще свършат. Да ги пуснем, ама да се оправим по къщата първо. Или на сутринта вече. Ай! Кола да поработим малко вечерта. Само ще довърша къщата и ще привършваме.
Как също става толкова много ли? Ко са пъгна и ти, бе? Аре, бе. Нещо много ма размисля. Ко са пъгна, бе? Още малко само за покрива. Леле. Тъс къща. Копая. Коя къща, брат? Коя къща, ко нещо? Заера, чищам колко пая. Оле. Ето. Коя къща само ще стане? Коя къща? Ама много ни се удължи клипа. Следващия клип ще довършим и сега лека нощ от мен. Аре, бе. Лека нощ.